Двобоят започна добре за гостенките от Бургас, които поведоха само за 10 минути игра с 21-11. В началото на втората четвърт разликата скочи на 14 точки. След поискано прекъсване за домакините, Берое Стара Загора заигра по-добре в защита и успя да изравни резултата до края на втората част. Третата четвърт старозагорки продължиха да играят по-добре и поведоха с 6 точки. Последните 10 минути разликата се увеличи и момичетата на Торо Цветанов взеха аванс от 10 точки преди реванша. Целта ни беше да биеме с колкото можем. Имахме много възможности да биеме с много голяма разлика. Въпросът е, както казахте и вие, първата част, за трети пореден матч, първата част почваме слабо. И ние не можем да си го обясним, не заграваме ли добре, какво правим. Но поне имаме горе-долу успешен край, една предена от 10 точки, която на 13 феврари, така, тя нищо не значи. Ние там трябва да отиваме, все едно падаме с 10, да играем много здраво. Но сме доволни от победата и сега чакаме в събота, много важен матч имаме за първенството. Там ако успеем да победим срещу отбора на Дунав, ще бъде наистина много, много добре за нас. И призовавам всички хора, фенове, да заповядат залата и да подкрепят отбора. Радослава Бачварова вкара 16 точки, овладя 6 борби и направи 6 асистенции за победителите. С 14 точки се включи американката Частити Рид. Треньорът на Берое Стара Загора Тодор Цветанов изрази претенции към Частити Рид за неспазване на тактическите указания. Частити Рид има голям потенциал, това момиче. Има някакви проблеми, нещо, не знам, с главата или с какво. Казваме едно, какво се прави, друго се прави. Ще имаме много сериозни разговори с нея, така това нещо мога да продължава. За Нефтохимик 2010 най-резултатна с 20 точки бе Олена Самбурска, 10 добави Стефка Митева. Изпадаме в някакви състояния, които не са нормални. Загубихме матч в Хасково, независимо, че с безумно съдийство, да кажа, на един от съдиите. И ние даваме на другия отбор да се събуди. И после, примерно, търсим някъде оправдание в някъде другаде. Макар че в Хасково реално не бе така. Но тук точно това се получи. Един отбор, който си го смачкал и си му повел 15 точки, му разрешаваш да се върне на полувремето, дори Стара Загора кожа в последната секунда. И мисля, че проблема си е абсолютно наш. Всичко е на психическа основа. Търсим лидер, макар че си мисля, че имаме дори двама лидери, но явно нещо не се получава. В събота от 17 часа и 30 минути Берое Стара Загора е домакин на Дунав 88-06 Русе в матч от втория кръг на втория дял от шампионата.